И здравейте YouTube, аз съм Дезон, тук с мен е Хело и Смим. Кажи хай, бе. И тук правим Potion Home. И мисля да паузна клипа и като направим Potion Key, мислим да скачаме и тогава ще го пусна. И да. И здравейте, пак съм тук и сега ще скачаме с Хело в дупката. Ай, чакам те преспална. Някакви тук. И аз ще взема. Ай, взех лек. И да, хора, виждате ме Ender Chest-а, фулки-мулки. Лекчета днеска взех 40 лега, някакъв скоч на PvP. Ай, къде си, чакам та? Аре малко по-фаст. Мен ме лагва малко. Виж ги, сейф зонърчетата излизат, показват се, удрят и се прибират. То не мога го бя. Аре пи. Аз съм изпил вече. Ай. Не падай най-долу. За тебе някакъв. Какво? А що не мога удрям? Ай, скачай. Аз лега, че не съм потнал. Убиват ма, помогни в пажна. Абе някак... Аз идам. Без каска съм. Дропна. Без каска ли оставах? Не знам. Какво оставиха без каска без бе? Аз мисля, че си взех мече и не шарка. На мен мече някога ми се изгуби даже. Бах, майката. Аз па не съм в хората и няма да им дам нищо. Ще ги дропна, ужас. Дай да не скачаме про тройки, че много хора има. Еми, но ефекта проверя, аз му викай да дойде. Да, хора, ето го холма.
Още мога да го доуправим. И да, хора, тук съм, извините, но влязоха в стаята ми. Стаята ми. Брат, слизай с мене. Аз, брат, 2 протройки ще я дропна наведнъж. А че знаеш кой бе? Той е Туикса от миналия сезон. Не знам, аз съм прот единца. Ай, нямам. Аз ще... Сега бе, брат, бах ти кучето си. Бейте се, той не е толкова силен. Е, сега ще дойда с прот единицата. Ами ще ма дропне ако успее. Ако го държиш на комбо и аз отзади, брат, с прот единицата, ще усети 15 клик per секунд. Де ще се биеш? Кажи ми кога, или ако искаш даже изобщо. Той по принцип не е силен. Евил. Е, ти имаш повече хилтки. Е, направи като на някакъв на клипа, ако беше. Някакво дава му хилтките и после се вади от тецата още. Ай, точно няма го бия. Те. Къде е Лартнедър? Не дам, къде си? А, виждам те. Дай бе. Той си мисля, че съм силен. Чай, дропна ма. Айде на малко и ти си. И да, хора, това мисля да е от клипа. Ако ви е харесал, лайкнете и да, чао от мене.